Аз съм Росен Белов и съм актьор в трупата на Театър София от 2000-та година. В повечето си свободно време напоследък, откакто сме в тази карантина, повече тичам отпреди с ето този приятел Марк. Как един актьор се влюбва така в спорта? Запалих се наистина много да тичам преди около 3 години, 3 години и половина. Брат ми ме запали. И в началото беше супер тежко. Аз не бях тичал през живота си никога. И започнах в фитнеса по 3-4 минути да тичам. И в момента, в който започнах да стигам до 15-20 минути, се качих на пътека. Започнах да тичам на пътеката около 2 месеца. И когато на пътеката направих за първи път 3 км, казах, излизам в парка. И така тогава издадох и повече не се върнах да тичам никога в залата и на пътека. И постепенно с времето все повече и повече ми се ослаждаше тичането и започнах да се концентрирам към по-дълги дистанции. И така се зарибих жестоко. Почнах да си купувам обувки, облекла, специални, да сменям обувките на 6-700 км в зависимост от типа обувка за тичане и така почнах много да следя за тези неща. Той адреналин, това от нещо да останеш сам със себе си, с мислите си, беше супер. Марко също се появява така във връзка с любовта ти към тичането, нали? Първо, че аз безумно много харесах тая порода. Второто, което е, че много исках да си взема куче, с което да мога да тичам. И когато тръгнах да оглеждам за ваймаранери, ми казаха, ама това куче трябва много да го разхождаш, иска много разходки. Викам, аз тичам. И те, бе, няма да му стига. И аз така малко скептично ги погледнах. Викам, айде бе, чак пък. След третата ваксина, първия път като го изведох, го вързах, започнахме да тичаме и от тогава все повече и повече. И нали, има някакви моменти, в които го виждам, че се уморява. Обаче сега на Софийския маратон, когато тичахме голямата дистанция, класическата 42 км, просто ме скри ми шапката. Аз не бях тичал толкова дълга дистанция до сега. И той нямаше никакъв проблем. Определено вие на Софийския маратон бяхте така цветни щрихи и нещото, което изпълваше с усмивка всеки, който ви види. Сред участниците как ви приемаха с Марк? Ами ние за втора година сме на Софийския маратон с него, да. Нямаше никакви проблеми. Може би само един от всичките хора, с които се разминахме по трасето, може би само една жена, нещо измърмори. Но ние нито сме пречили, обикновено гледахме да сме или в най-лявата част, или в най-дясната част на трасето, за да не пречиме на другите хора. Освен това, той е много дисциплиниран, той вече има страхотна подготовка и тича само по права линия или плътно до мен, в зависимост от кой е по-тесен участъка. И е подготвен, има си тренинг. От началото на годината имаме 1500 км изтичани, от 1 януари до сега. Как протича всъщност един ваш ден? Така, справка в социалните ти мрежи показва, че вие наистина сте много активни и тичането е неделима част от ежедневието. Ами да, или тичам, или сега вече го пробвам и на байкджоринг. Това означава да го вържа за колелото, същото, което правим на Кани Кроса, когато е вързан пред мен. Сега го правим и на байкджоринг с колело. Или тичаме, или съм с колелото с него. Тъй като имам много свободно време, в театъра не репетираме поради обстоятелствата, по-малко играем и почти през цялото време сме заедно. Той ми се сърди, аз като излизам и го оставя вкъщи, кара ми се ако вечер закъснея, постоянно е залепен до мен, постоянно ме гледа, аз ако мръдна наляво, той е веднага след мен и ходим, спортуваме, прекарваме повече време навън. В паркове, особено сега, докато е все още топло. И така, тичането предимно сутрин, най-вече сутрин и гледаме до обяд да сме се прибрали. 3 години сте така тандем в маратоните. Отличи най-така ценните ти постижения, тези с които най-много се гордееш, които си постигнал? Може и преди Марк, разбира се. Преди Марк имам
имам само полумаратони тичани. Тичал съм и в Пловдив, тичал съм и в София, в Борисовата градина на Морнинг Кръновете, на Бегачма в състезания съм тичал. Може би като полумаратон най-доброто ми време е час 43, което мисля, че за възрастта ми е окей. Нали, аз все пак не съм и професионален спортист. Сега за маратона на София съм много доволен, че 42 км ги изтичах за 4 часа и 30 минути. Като не съм толкова горд, че съм ги изтичал за 4 часа и половина, защото това е много време, но съм горд за това, че до 35-я километър тичах с много добро темпо. Всъщност 30 км ги изтичах за 3 часа, заедно с него. До 35-я се държах, на 35-я ми паднаха рязко батериите и там вече забавих. Всъщност последните 7 км съм ги тичал за около 50 минути, което е времето, което изтичвам почти 10 км. Сега съм тичал 7. И така малко доста се забавих, но съм сигурен, че до година ще го подобрим това време. До година целта ни е да паднем под 4 часа. Какви са следващите цели, които си поставяш? Мисля да тичаме в Пловдив, полумаратон сме там. Други маратони до края на годината не предвиждам и връщам се аз в залата лично малко силови тренировки да понаправя, че така малко изостанах там. Но във всяко свободно време, всъщност мен никога времето не ме е спирало. Аз съм тичал и в дъжд, и в сняг, и в пандемията, когато бяха затворени парковете. Когато ни гониха по парковете, реших да тичам по адреси. Имах една такова, тичам по адреси, писах в Фейсбук и почнаха приятели да ми казват мини от тук, мини от тук. И правих едно трасе, да речем около 15-17 км на ден. И ако беше възможно, тръгвах от Дружба, където живея, обикалях приятелите и се прибирах по улиците заедно с него. А ако беше по-дълго, да речем, трябваше да отида до Банишора единия път и до Руски паметник, тогава слезнах с колата до малко тук, до телевизионната кула, оставих си колата и от тук тръгнах, направих 19 км и се прибрах след това с колата. Колко ви е рекорда за един ден? Колко така адреса на близки хора успяхте да посетите? 4, ако не се лъжа. Но аз така бях им казал да ми напишат адресите, за да си направя график и им казвах кого с кого комбинирам. Беше много забавно, защото точно тогава наистина не даваха да се влизи изобщо в парковете. Мен два пъти ми изгониха тук конна полиция от Борисова градина. И реших, че не искам да си причинявам това да ме спират и да ми правят забележки. И започнах да тичам по булевардите. Слава Богу, тогава беше супер спокойно. Въздухът беше супер чист, което нали, за София е много гъп. 4 човека. 4 адреса посетих за един ден. Тази така добра спортна подготовка, която имаш и формата, която поддържаш, помага ли ти и на сцената? Пренася ли си и там това? О, задължително. Физическата подготовка е от основно значение. Аз винаги съм казвал, че някакси българските актьори малко се омързеливиха и заприличаха на чували с картофи. Се радвам, че в последните години, особено пък по-младите колеги, наистина ги виждам и да спортуват, и да ходят и на плуване, и в фитнес залите, изобщо да полагат някакви грижи, да изглеждат добре. Защото мисля, че български актьор е длъжник на своята публика точно в това отношение. Малко сме не много окей физически. Аз винаги поощрявам хора, които тренират, които спортуват. Лично аз съм запалил няколко човека, колеги в нашия театър. И Йоана Темелкова, Мартин Гилуров, Мартин Димитров, Дария Симеонова и така. Зариби ги да ходят на фитнес. Естествено, да речем, Дария намери друго поприще, йогата. Но така хванах някакви хора, които много се радвам, че тръгнаха и те спортуват доста. Нашия театър може би е най-спортуващия театър. Като вече сме на тема театър, до каква степен в момента се усеща липсата на публиката за вас, актьорите? Може би тя е това, което прави наистина това изкуство толкова специално, да можете да ги усетите и вие. Определено се усеща липсата. Определено в салона е доста по-тъжно, отколкото обикновено. Разбира се, когато една зала е за 300-400 човека и влязат вътре 40-50 човека, айде в добрия случай 100, нали, една трета, не е същото. Просто се усеща липсата на реакции, хората са притеснени, на дистанция един от друг.
с тези маски, които са закрили лицата им, ти не виждаш, не виждаш реакциите им, не ги чуваш, не ги усещаш. И е малко такова като на репетиция. Доста тъжно. Нали, за разлика от всички останали сектори, и заведения, и спортни мероприятия, които успяха да намерят вариант да върнат публиката и да има хора, в театрите не е така. И ми е много тъжно, защото, нали, всички се притесняват за ресторантьорския бизнес и за заведенията и казват, ние губим пари, губим средства, а аз знам как се вкарва публика в театрален салон. Спомням си 90-те години, когато нямаше никакви хора и години наред от нея да вкараме публика. След това имаше една криза отново, когато хората нямаха пари и спряха пак да влизат в театъра. И след това отново имаше такъв период на 2-3 години вкарване на публика, отново да я научиш да влиза в театъра. И сега тази пандемия тотално ни уби. И последиците ще са много жестоки. Вие през лятото бяхте иноватори, изкарахте представленията в парка. Нали, за щастие Театър София разполага около себе си с един прекрасен парк. Това беше възможно. Хората тогава идваха ли? Беше пълно. Беше пълно. И най-интересното е, че за разлика от други театри, които по някакъв начин затвориха подхода към сцената и ако не си купиш билет, не можеш да гледаш, в Театър София нямахме такива прегради и хората от парка се събираха и заставаха отстрани да гледат. И ние си мислихме, че публиката ще негодува заради това, че те са дали пари за билети да бъдат вътре на седящи места, а пък хората от парка могат да гледат. И имах няколко разговора така с зрители и те казаха, не, за нас това е подпомагане на културата, което беше супер мило, нали? Да ти кажат, за нас няма никакво значение дали ще си платим билета или няма да го платим, и дали ще седнем или няма да седнем. Важното е да подпомагаме културата и да дадем живот на театъра. Даже имаше някакъв човек, който си сваляше столче от кооперация наблизо, идваше и сядаше отвън, зад загражденията, зад хората, като зрител и си седеше и си гледаше. Това ли така бяха последните представления, които създаваха усещането, че всичко е нормално и че любовта към театъра? Абсолютно, това бяха последните хубави моменти. След това с влизането в салоните, някакси се видя каква е кризата, колко е тежко и колко е мъчително за публиката. Особено по-дълги спектакли, час и половина да седиш с маска. За финал обаче предлагам да поканим всъщност зрителите ни на театър. Ами да, да ги поканим, особено през ноември месец има няколко заглавия, които е хубаво да не пропускате от афиша на Театър София. Разбира се, Съгласие, разбира се, Унижението и на четири уши, Ревизор, най-новите заглавия в Театър София, Кашонът и Няма да платим на Теди Москов. Изобщо не само представленията, в които аз играя, но и всички представления в театъра са много качествени и наистина елате на театър, защото ние имаме нужда от вас, както и вие имате нужда от храна за душата. Ние сме един ресторант за душата.